Ситният прах се вдигаше във въздуха при всяка стъпка на коня в оградената с подсилени, стари дъски арена. Черното животно се въртеше като жив ураган, а за червените му от ерост или може би страх очи не се отклоняваха от никого. Гръм, така го наричаха. Огромен, мускулест кон, белязан от стари рани по хълбуците и изповедение, което плашеше дори най-старите конери в голямото имение. Отвън, зад оградата, група мъже наблюдаваше мълчаливо. Сред тях, с кръстени на гърба ръце и безупречно поставена шапка на главата, стоеше собственикът на всичко това, господин Буен. Висок мъж, с внушителна осънка, чисти дрехи и лъснати бутуши. Имаше навика да говори малко, но когато отвореше уста, всички слушаха. Опитвал съм с хора от всякъде, професионалисти, никой не издържа повече от 2 минути на гърба му. Гласът му беше твърд, почти предизвикателен. Който иска да опита, нека опита. 50 000 лева за този, който успее да укрути това животно. Неловка тишина се възцари за няколко секунди, нарушавана единствено от еростното цвилене на коня. Сака самата природа го бе създала, за да бъде неукротим. Новината за облуга не закъсня да напусне пределите на имението. Някой я спомена в селската кръчма, друг е разказа на шурия си в работилницата и за часове въпросът вече се обсъждаше на площада, по масите в заведенията и с коридорите на пазара. Боян предлага цело състояние за онзи, който успее да езди гръм. 50 000, човече, казваха хората с блясък в очите и скептицизъм в гласа. Далеч от имението, по пръшните пътища на един голям град, едно момче работеше сред коли и клаксони. По светофарите търкаше предни стъкла, опитваше се да продава дъвки, носеше турби, когато го помолеха, а понякога и когато не го молеха. Казваше се Дамян. Беше на 12, може би 13 години, никога не беше знаел със сигурност. Живееше по улиците, откакто се помнеше. Този ден, както и много други, краката му бяха мокри, дрехите мръсни, а стомахът празен. Докато чистеше стъклото на спияла на светофара кола, дочу 2 мъже да разговарят на тротуара. Казват, че никой не може да го езди, дори опитни конери са си тръгвали пребити. 50 000. Представяш ли си? Дамян спря за миг, вслушвайки се във всяка дума, сякаш беше предназначена за него. Нещо в тази история го развълнува. Кон, който никой не може да езди облоб, направен от богат човек. Сякаш бе чул зов. Същата нощ, легнал под ламаринения навес зад бензиностанцията, не можа да заспи. Очите му бяха отворени, втренчени в тъмния таван, а далечният шум на преминаващите камиони отекваше в ушите му. Мислеше за коня, за предизвикателството и за макар и нищужната възможност да промени живота си. Не знаеше пътя до имението, нито дали ще има смелостта да опита, но едно нещо знаеше със сигурност. На следващия ден щеше да разбере. Слънцето още не се беше издигнало напълно, когато Дамян се надигна от студената земя. Гърбът го булеше, а стомахът му къркуреше, както винаги. Но този ден имаше нещо различно в очите му, блясък на решителност. Той оправи мръсната си тениска върху слабото си тяло, взе пластмасовата бутилка с остатък от вода и тръгна, без да знае точно на къде, но с ясна цел в главата, имението на богатия човек, неукротимият кон и облогът, който можеше да промени всичко. Дамян не познаваше пътя, но знаеше откъде да започне. Попита един бензинджия къде се намира онова имение, където предлагали пари за укротяване на кон. Мъжът го погледна с презрение, но му посочи общата посока. След моста, доста километри навътре по пътя. Но внимавай, хлапе, това не е място за теб. Дамян благодари, пренебрегвайки презрителния тон, и продължи пеша. Градът бавно оставаше зад гърба му, а асфалтът отстъпваше ясно на утъпкан черен път. Пътят беше дълъг, заобиколен от суха растителност и огради от бодлива тел. Върви часове наред под жаркото слънце, краката му горяха от нагорещената земя, а устата му беше пресъхнала. Повече от веднъж мислеше да се откаже, но нещо го тласкаше напред. Беше повече от обещанието за пари, беше шансът да бъде видян, да докаже, че съществува. Късно следобед най-накрая зърна първите признаци на имението. Широка дървена порта, 2 въоръжени мъже, охраняващи входа, а в дъното силуетът на стара господарска къща. Сърцето му заби по-силно.
Краката го болеха, но той продължи. Щом се приближи, го спяха. Един от охранителите пристъпи напред, смръщил вежди. Къде си мислиш, че отиваш, хлапе? Искам да говоря със собственика, отговори Дамян с тих, но твърд глас. Мъжете се изсяха. Със собственика. И какво искаш от него? Искам да укрутя коня, каза той, гледайки право в подигревателния поглед на охранителя. Смехът беше моментален. Другият охранител, по-висок, тупна колегата си по рамото, подигревайки се. Чули това? Просъчето иска да езди Грем. Махай се от тук, хлапе. Тук не е място за игрички. Но Дамян не помръдна. Стоеше там, с поглед, вперен във вътрешността на имението. Изчака. Когато охранителят се опита да го избута, той просто каза, няма да се откажа. И не се отказа. На следващия ден и на последващия, винаги същият ритуал. Пристигаше рано, молеше да влезе, отхвърляха го и той обещаваше да се върне. Спеше сред храстите и пиеше вода от близкото поточе. Служителите започнаха да коментират упоритото момче. Някои се смееха, други се дрезнаха. Един по-възрастен куняр дори му даде парче корав хляб, без да каже дума. На четвъртата сутрин един от охранителите реши да уведоми господея. Има едно хлапе тук, настоява да езди коня. Вече 4 дни идва. Господин Боян повдигна вежди с любопитство. Хлапе, повтори той. След това бавно се изправи, взе шапката си и отиде да види със собствените си очи. Звукът на тежките му бутуши, приближаващи се, накара охранителите да се изправят. Фермерът вървеше спокойно, сякаш не бързаше, но знаеше, че присъствието му е достатъчно, за да накара всичко да се движи. Висок, широки рамене и строг поглед, той спя пред момчето, което настояваше от дни. За момент просто го наблюдаваше, разрушените коси, скъсаните дрехи, загрубелите крака. Дребно момче, но с упоритост, изписана на лицето му. Ти ли си този, който идва тук всеки ден? Попита фермерът с нисък, но твърд глас. Дамян кимна с глава. И какво искаш? Искам да езва коня, господине. Настъпи кратка пауза. Един от охранителите се изкикоти сдържано, но фермерът не се усмихна. Той просто погледна по-дълбоко в очите на момчето, сякаш търсеше нещо там. Имаш ли представа какво искаш? Този кон е хвърлял възрастни мъже, опитни ездачи. Един от тях го откараха с линейка. Това животно не е играчка. Въпреки това искам да опитам, отговори Дамян без колебание. Фермерът задържа погледа си още няколко секунди. Това беше ново. Всички, които идваха там, криеха страха си зад маската на смелостта, но момчето пред него изглеждаше спокойно. Имаше нещо там, което той не можеше да си обясни. Знаеш ли да ездиш? Не, господине. Но знам как да се приближа, без да го уплаша. Суровата искреност на отговора за миг обезоръжи гордостта на фермера. Тогава той свали шапката си, почисти периферията из пръсти и каза, почти шепнешком. Казвам се Боян. Дамян само кимна, сякаш запаметяването на това име беше важно. Боян скръсти ръце и остана мълчалив още няколко секунди. Погледна към охранителите, после към портата зад момчето. А ти къде живееш? Попита той. На улицата. Откакто се помниш? Дамян кимна отново. Боян пак погледна към дребното момче и си помисли колко много такива бе отпръщал оттам с махване на ръка. Но този не беше като другите. Имаше нещо в начина, по който стоеше изправен, как не молеше за милостиня, нито за съжаление. Само за шанс. Добре, Дамян, каза най-накрая господин Боян, гласът му беше помек отпреди. Щом толкова много искаш, можеш да опиташ. Но знай едно, ако този кон те нарани, няма да нося отговорност. Нито аз, нито някой друг от тук. Разбра ли? Разбрах, господин Боян. Тогава утре, рано сутринта, искам да си тук, на арената. Искам да видя това със собствените си очи. Същата нощ Дамян спа до оградата. Един от конярите остави старо одеяло и парче хляб на земята до него. Момчето не каза нищо, просто легна, зави се, доколкото можа, и остана да гледа небето, опитвайки се да си представи какъв ще бъде следващия ден.
На верандата на голямата къща господин Буен запали цигара и гледаше замислено в мрака. Не знаеше защо бе казал да. Но нещо в това момче го притесняваше и същевременно пробуждаше любопитство, каквото не беше изпитвал от години. Слънцето едва бе докоснало хоризонта, когато Дамян вече стоеше прав в центъра на арената. Земята все още беше студена под босите му крака. До оградата, с кръстени ръце и сериозно лице, стоеше господин Буен. Беше се събудил порано от обикновено и лично бе наредил всичко да се подготви. Не искаше да делегира този момент, искаше да види със собствените си очи какво толкова различно имаше в това момче. Страничната порта се отвори със кърцане. Един от конярите се появи, дърпайки гръм за въжето. Конят идваше неспокойно, с наострени уши, изпрехтявайки силно при всяка стъпка. Съпротивляваше се на контрола, както винаги. Щом влезе в арената и видя, че няма седло, нито ограда наоколо, започна да тича в кръг. Пръхта се вдигаше зад него като дим от пожар. Господин Буян остана мълчалив. Другите служители наблюдаваха отдалеч, облегнати на оградата, някои с кръстени ръце, други с мръщени вежди, вече очаквайки най-лошото. Момчето остана неподвижно. Наблюдаваше коня внимателно, без да показва страх. Гръм препусна на няколко метра от него, карайки земята да трепери, но Дамян не помръдна. Конят направи още един кръг, после още един, докато не започна да забавя темпото. Беше любопитен. Момчето не приличаше на никого, който някога бе влизал там. Господин Буян забеляза това. Позата на Дамян не беше предизвикателна, беше на уважение. Той не се опитваше да контролира, просто чакаше. С бавно, почти незабележимо движение, Дамян направи крачка напред. Спя. Конят го наблюдаваше. Нищо не се случи. Още една крачка, после още една. При всяко приближаване момчето изчакваше, дишаше дълбоко, поддържайки спокоен поглед. Сякаш знаеше, че бързането би било грешка. Гръм отстъпи веднъж, направи язък завой, но не нападна. Беше подозрителен, но не агресивен. Когато Дамян спия на 2 метра от коня, той леко наведе глава, малък, но ясен знак. Господин Буян смръщи вежди. Виждаше го със собствените си очи, но все още му беше трудно да повярва. Момчето бавно се наведе, зашепа гясък и го остави да се процеди между пръстите му. Остана така няколко секунди. Конят се приближи, само една крачка, после още една. И тогава, сякаш бяха сключили мълчалив договор, Дамян протегна ръка. Гръм не отстъпи. Докусването се случи като лек полъв, без бързане, изпълнено с уважение. Момчето прокара ръка по страната на главата на животното, после по гривата. Конят затвори очи за кратък миг, пое дълбоко дъх. Господин Буян не каза нищо, само наблюдаваше, с напрегната челюст и вперени очи. Дамян бавно се придвижи до хълбука на коня, постави ръка на гърба му и без да използва сила, се качи, нямаше седло, нямаше шпори. Само едно босо момче върху кон, който никой никога не бе успял да укрути. И за първи път Гръм остана мълчалив, покурен, спокоен. Господин Буян наведе глава за секунда, пое дълбоко дъх. Това, което току-що бе видял, не беше трик, нито късмет. Беше нещо друго. Беше истинско. Тишината след подвига беше по-силна от всеки аплауз. Гръм стоеше неподвижно в центъра на арената, с Дамян все още на гърба му. Сякаш това беше най-естественото нещо на света. Нямаше напрежение в мускулите на коня, нито подозрение в погледа му. Само приемане. Господин Буян, застанал до оградата, се нуждаеше от няколко секунди, за да реагира. Все още беше с кръстени ръце, но сега лицето му вече не криеше изумлението. Не беше от хората, които лесно се впечатляват, но това, на което току-що бе станал свидетел, не се вписваше в нищо, което бе виждал през целия си живот. Дамян слезе внимателно, прокара ръка още веднъж по шията на коня и тръгна към мястото, където стоеше господин Буян. Спля пред него със същата невъзмутимост от преди. Не се усмихваше, не се хвалеше. Просто чакаше. Господин Буян се прокешля, изправи рамене. Сякаш спомняше, че той е собственикът на всичко там. И тогава каза: "Ти победи." Момчето не отговори, просто изчака следващата фраза. "Наградата е твоя."
50 000. Това обещах и това ще плая. Дамян наведе поглед за момент, после го вдигна отново, твърдо. Аз не искам парите, господин Буян. Господин Буян смръщи вежди, объркан. Как така? Исках да помоля за нещо друго, ако е възможно. Господин Буян кимна с глава, показвайки, че може да продължи. Исках само една стая. Място, където мога да стя, без да се страхувам, че някой ще ме изгони. 2 хранения на ден. И училище. Исках да уча. Тишината между двамата продължи няколко секунди. Господин Буян погледна момчето, сякаш виждаше нещо, което целият свят бе пренебрегвал досега. Пое дълбоко дъх, прокара ръка по брадичката си замислено. И само това ли искаш? Попита той с помек глас. Само това. Господин Буян обърна лице за миг, сякаш му трябваше още една секунда, за да обработи информацията. След това кимна бавно. Тогава това ще получиш. Ще останеш тук, в голямата къща, има една свободна стая. Ще ядеш заедно с мен, ще делим един покрив. И още утре ще се погрижа за записването ти в училище. Очите на Дамян блеснаха за миг, но той не заплака. Само кимна с уважение, сдържайки в себе си огромна радост, която изглеждаше странна, толкова нова беше. Благодаря, господине. Господин Буян пристъпи напред и постави ръка на рамото на момчето. Ти имаш нещо рядко. Виждал съм много хора да се опитват да контролират другите със сила. Но това, което ти имаш, не е сила. То е спокойствие, присъствие. И това струва повече от всички пари. В дъното на арената Гръм все още стоеше, наблюдавайки ги двамата, сякаш и той разбираше, че току-що се бе случило нещо важно. Ако тази история докосва сърцето ви, не забравяйте да харесате, да се абонирате за канала и да я споделите с някого, който ярва в силата на волята на тези, които идват отдолу. Продължаваме със следващия блок. Онова утро не беше укрутен само един кон. Беше самият живот, който за първи път се остави да бъде езден от момче, което целият свят се бе опитвал да събори. Господин Буян, мъж, който ядко показваше емоции, почувства странно вълнение. Покани Дамян в голямата къща не като победител в облог, а като някой, който заслужаваше нещо повече от студената прегръдка на улицата. Първите дни на Дамян в къщата бяха тихи. Той все още беше предпазлив, свикнал с несигурността на живота без покрив. Но топлотата на леглото, редовните хранения, приготвени от готвачката на имението и най-вече спокойствието, че има къде да се прибере, бавно започнаха да тодят ледовете около сърцето му. Господин Буян спази обещанието си. Още на следващия ден лично заведе Дамян в най-близкото селско училище. Директорът, възрастен мъж добри очи, изслуша историята на момчето с внимание и обеща да направи всичко възможно, за да му помогне да навакса пропуснатото. Дамян се оказа жаден за знания. Въпреки че никога преди не беше държал книга, той се учеше бързо. Първоначално буквите му се струваха като непознати символи, но с помощта на учителката и упоритостта, която бе келил по улиците, скоро започна да срича, а след това и да чете. Всяка нова дума беше като откритие, всеки прочетен разказ, прозорец към светове, за чието съществуване дори не бе подозирал. Вечерите прекърваше не под ламаринени навеси, а в малката библиотека на господин Буян, погълнат от книги за приключения, за далечни земи, за смели герои. Връзката му с Гръм също се задълбочи. Всеки ден, след училище, Дамян отиваше на арената. Вече не като предизвикателство, а като среща между двама приятели. Понякога просто седеше до коня, облегнал гръб на оградата, и му разказваше за новите неща, които бе научил, за смешните случки в училище, за мечтите си. Гръм го слушаше с наведена глава, от време на време изпрехтявайки тихо, сякаш разбираше всяка дума. Господин Буян често ги наблюдаваше отдалеч, без да се намесва. Виждаше как около момчето и коня се излъчва аура на спокойствие и взаимно доверие. Нещо, което той, с всичките си пари и власт, никога не бе успял да постигне с Гръм. Един следобед, докато Дамян помагаше на един от конерите да почисти конюшните, чу разговор между двама работници. Не мога да повярвам, че хлапето устя там, където толкова много мъже се провалиха, каза единият.
Има нещо специално в него, отвърна другият. Казват, че такива хора се раждат веднъж на 100 години. Имат връзка с животните, която ние, обикновените хора, не можем да разберем. Дамян не обърна внимание на думите им. Той не се чувстваше специален. Просто правеше това, което сърцето му подсказваше. За него Гръм не беше неукротимо животно или предизвикателство. Беше приятел, който имаше нужда от разбиране и търпение. С течение на времето, присъствието на Дамян в имението Ветрове донесе и други промени. Не само Гръм беше станал поспокоен. Сякаш цялата атмосфера на мястото се безсмекчила. Кучетата пазачи вече не лаеха толкова яростно по непознати, кукушките снасяха повече яйца, а кравите в обора даваха по богато мляко. Старите работници клатеха глави с очудване. Това момче е благословие, казваха те. Господин Буян, макар и все още сдържан в показването на чувства, също усещаше промяната. Присъствието на Дамян бе запълнило една празнина в живота му, за която дори не бе осъзнавал колко дълбока е, вечерите вече не бяха толкова самотни. Понякога, след като Дамян приключише с четенето, двамата сядаха на верандата и разговаряха. Момчето разказваше за деня си в училище, а Буян за предизвикателствата на управлението на голямо имение. Бяха двама самотници, намерили неочаквано утеха един в друг. Един ден, докато Дамян ездеше Гръм бавно из просторните поля на имението, вече без страх, без напрежение, само с лекота и разбирателство помежду им, господин Буян го наблюдаваше от разстояние. Нещо в начина, по който момчето седеше на гърба на коня, в лекотата, с която го направляваше без ъзда, само с докосване и тихи думи, накара фермера да се замисли дълбоко. Той си спомни собствените си провалени опити, професионалните ездачи, които бяха хвърлени на земята, страха в очите на най-смелите му мъже. А това момче, дошло от нищото, без никакъв опит, бе постигнало невъзможното. Как го правиш, Дамян? Попита той по-късно същия ден, докато двамата пиеха чай на верандата. Беше ядкост господин Буян да задава такива директни въпроси за нещо, което не разбираше. Дамян свира мене. Не знам, господин Буян. Просто аз не се опитвам да го накарам да направи нещо, което не иска. Опитвам се да го разбера. Да слушам какво ми казва той. Конете не говорят, Дамян. Може би не с думи като нас, усмихна се леко момчето. Но те говорят по свой начин. С очите си, с ушите си, с начина, по който се движат. Трябва само да се научиш да слушаш. Господин Буян замълча. Думите на момчето, макар и прости, носеха някаква древна мъдрост. Той си помисли за всичките години, през които бе притежавал Гръм, за всичките усилия, които бе положил, за да го покори. И никога не му бе хрумвало просто да слуша. Признанието на Дамян не остана незабелязано и извън имението. Мълвата за момчето от улицата, което бе окрутило неукротимия Гръм, се разнесе и с околните села и дори стигна до по-големите градове. Хора започнаха да идват, водени от любопитство, някои с надеждата да видят чудото със собствените си очи, други да потърсят помощ за собствените си проблемни животни. Първоначално господин Буян беше скептичен. Това са глупости, казваше той. Детето просто има късмет с този кон. Но когато един съседен фермер, отчаян от буйния си жребец, който бе ранил двама от работниците му, дойде да моли Дамян за помощ, нещо се промени. Буян видя как Дамян, със същото спокойно присъствие и тихи думи, успя да се приближи до животното, което допреди минути ритеше и хепеше. Видя как жребецът постепенно се успокои, как наведе глава и позволи на момчето да го погали. Каква е тайната ти, момче? Попита изуменият фермер. Няма тайна, отговори Дамян. Просто трябва да им покажеш, че не искаш да ги нараниш и да ги слушаш. След този случай, молбите за помощ зачестиха. Идваха хора с коне, които не се оставяха да бъдат оседлани, с кучета, които хъпеха от страх, с крави, които отказваха да дават мляко. И почти винаги Дамян успяваше да помогне. Не правеше нищо особено. Просто прекърваше време с животните, наблюдаваше ги, говореше им тихо, докусваше ги нежно. Сякаш разбираше техния език, техните страхове, техните нужди. Училището също вървеше добре.
Дамян се оказа не само добър с животните, но и умен ученик. Навъксваше бързо пропуснатото и скоро стана един от най-добрите в класа си. Мечтата му да учи вече не изглеждаше толкова далечна. Господин Буен, виждайки как момчето процъфява, как носи радост и спокойствие не само на Гръм, но и на цялото имение, започна да се променя. Суровостта в погледа му омекна. Мълчанието му вече не беше толкова тежко. Той започна да се усмихва по-често, особено когато гледаше Дамян и Гръм заедно. Ти донесе нещо добро на това място, Дамян, каза му той една вечер. Нещо, което отдавна липсваше. Вие ми дадохте дом, господин Буен, отговори момчето. И приятел. Той погледна към Гръм, който пасеше спокойно наблизо. Животът в имението Ветрове бе намерил нов ритъм, по-спокоен, по-хармоничен. Облугът отдавна беше забравен. Наградата, която Дамян бе спечелил, не беше в пари, а в нещо много поценно – принадлежност, уважение и възможност за бъдеще. А за господин Буен, наградата беше още по-голяма. Той бе намерил не само решение за проблемния си кон, но и син, за когото не бе и мечтал. Историята на момчето от улицата и неукротимия кон се превърна в легенда, шепнеща за силата на разбирателството и тихата магия, която може да се роди между човек и животно, когато сърцата са отворени. И ако някога минавате през Тракийската долина и чуете за момче, което говори с конете, знайте, че легендите понякога са истина. Благодарим ви, че бяхте с нас, и ако тази история ви е харесала, не забравяйте да ни подкрепите с харесване и абонамент за още вълнуващи разкази.